По време на инициативата Приказка за силата, Славян Костов представя личния си проект Прозорец. От края на 2016 година той си поставя за цел всеки ден да документира света, такъв какъвто го вижда през прозореца си. В периода на социална изолация поради COVID-19, сега за много от нас, малкият остров на спасението е именно прозореца, смята фотографа. Не бих казал, че сега трябваше да го презентирам това нещо. Не знам, не си бях поставил крайна точка на завършика на този проект, но бях предизвикан от Елена Шопова, диригента на Хор Орфей, и така видях, че този проект кореспондира с времето, което е сега в момента, времето на изолацията, и за много хора прозорец е единственото място, единственото развлечение в този момент. Затова реших сега да го представя ясно. Всеки дневно в обектива на фотографа влизат природните явления, архитектурата на квартала му, флората, фауната, с които сме заобиколени. Общо фотосите, които запечатват живота през прозореца, са между 5 и 6 хиляди. Славян Костов подбира между 100 и 200 броя, които да представи. Хаско е едно така красиво и атрактивно място и бих призовал не само професионалните фотографи, дори всеки, който е любител, дори с телефона си да снима през цялото време. Защото ние наистина сме така интересна дестинация като и природа, и като архитектура. Има какво да се снима. Всяка минута се случват интересни неща. Наистина живея на много атрактивно място. Виждам както изгрева, така и залеза на Слънцето, изгрева на Луната и нейния залез също. Много са интересни реакциите на хората. За участие в Приказка за силата Славян Костов предизвика младите художници Луиза Китари и Даниел Русев, както и рок-бандата Хангар 42.